Постоянни и променливи сили 26-та лекция на младежки окултен клас 24 март 1933 г. София Изгрев Тайна молитва Учителят по геометрия пита един ученик Коя линия наричаме права? Всяка линия, която не е крива, е права? Коя линия е крива? Всяка линия, която не е права, е крива. Коя линия е щупена? Тази линия, която не е нито права, нито крива, е щупена. Верни ли са отговорите на ученика? Според някои учени, една линия е права, когато силите й се уравновесяват, но ако на едната или на другата страна има по-голямо противодействие, тя се изкривява. За да се изкриви, правата линия завива надолу или нагоре, в посоката, в която търси изход. Едно тяло се движи със сила и среща на пътя си голямо противодействие. И за да го избегне, изкривява пътя си. Има ли някакво противоречие в това? Няма никакво противоречие, но тялото удължава пътя си. Кривата линия изминава по-дълъг път от този на правата. Следователно, изразходваната енергия е по-голяма. Най-късото разстояние между две точки е права линия. Между две точки може да се прекара само една права линия, а между три точки може да се прекара крива линия. Казват на някого, че е крив. Кое е лошото в кривата линия? Крив е онзи, който в даден момент не постъпва добре. Защо свързват кривата линия с неправилната постъпка? Така се определя отношението между ума и сърцето. Сърцето, т.е. чувствата, образуват кривата линия, а умът, т.е. мислите, правата линия. Казва се, че в правата линия силите са уравновесени. Откъдето и да идват, те са в равновесие или в покой. Значи всеки човек, който има постоянство, може да върши някаква работа. Постоянните сили на правата линия винаги вършат повече работа, отколкото променливите сили. Какви са силите на ветрената воденица? Постоянни или променливи? Променливи. А на водната воденица? Постоянни. От тук вадим заключението. Правата линия е емблема на постоянните сили, а кривата линия на променливите. В какво се изявява променливостта? В това, че едната сила е по-слаба от другата. Взимаме три точки А, Б, С, които представляват сили. Силите А и Б се стремят към С, която в случая представлява човешката глава. Имаме още две точки М и Н, които също се насочват към С. Правите линии АМ и БН представляват двете ръце на човека, издадени в страни и се отправят нагоре към С към главата. Двете ръце представляват два вида електричество – положително и отрицателно, или два вида магнетизъм – също положителен и отрицателен. Мислите и чувствата също биват положителни и отрицателни. Силите могат да се превръщат положителната в отрицателна – и отрицателната в положителна. Който има самообладание, превръща отрицателните сили в себе си в положителни. За самообладание си говори само в психичния живот, а не и в механичния. Вдигаш ръката си да удариш някого, но веднага дойде самообладанието и ти я сваляш в механиката процесите са завършени и от резултатите съдите за силите, които действат там. Например, един човек се дави в реката. Хората веднага тичат да го спасят. Ако могат да го спасят, те се радват. Ако се отдави, скърбят. За реката обаче е безразлично дали някой се е отдавил или се е спасил. Тя продължава да си тече, както и по-рано. В механичния живот стават грешки, без да се съзнават като такива. В психичния живот, обаче, процесите са незавършени. Там всяка грешка предстои на изправене. Кое е положителното в света? Умът и мислите? които минават през него. Кое е отрицателното? Сърцето с чувствата и желанията. Обаче без желания умът не може да се прояви. Може ли да имате свещ без материала, който я създава? Ако фитилът не е пъхнат в лой или парафин, той не може да гори. Той не е свещ следователно и умът без чувства и желания не може да се проявява. Как ще работи воденицата, ако няма вода, която да движи колелото? В случая водата и колелото са условия, а движението – резултат, от който зависи колко жито ще се смели. Но и без условията нищо не се постига. Ако колелото се щупи, водата ще си тече, но житото няма да се мели. В този смисъл чувствата са условия за ума. Ако в теб не се събуди какво да е чувство, и мисълта няма да се прояви. Ще кажете, че и без чувства може. Не. Колкото са важни мислите, толкова са важни и чувствата. Колкото по-хармонични са чувствата, толкова по-възвишени са и мислите. И обратно дисхармоничните чувства са причина за проява на дисхармонични мисли. Къде е мястото на чувствата? В симпатичната нервна система тя играе роля на инсталация на чувствата. Главният мозък е инсталация на мислите, но в него има място и за чувствата. Кривата линия отзад на главата определя чувствата на човека, а правата линия, челото, определя неговите мисли. Геометрията, освен за прави и криви линии, се говори и за щупени, от които хората се страхуват. Няма нищо лошо в щупването на линията. Ако една права или крива линия не се щупи, не може да се говори за проява на известна сила. Щупването на една линия представлява известно противоречие. Следователно не е опасно пречупването. Опасно е, когато то става безразборно, защото тогава силите се проявяват неправилно. Значи човек е недоволен от пречупването. Когато не е станало на място. Когато водата извира, когато светлината се изявява и там става пречупване. Ако светлината не се пречупва, не може да се прояви. Ще кажете, че това са философски работи. И без тях не може. Те са екскурзия на ума, който има време може да направи такива екскурзии, те са отлични. Човек може да се качва по планините и да слиза, но важно е да прилага. Ако не прилагаш това, което си научил, нищо няма да постигнеш. Ще говориш за права и крива линия, без да се ползваш от тях. Питам, какво е добро? Ако ми отговорите като онзи ученик, ще кажете, че добро е онова, което не е зло. Често вие се смущавате, защото не можете да си дадете един определен отговор на въпросите, които ви интересуват. Имате един голям прът – АБ, забит отвесно в земята и като го огрее слънцето, той хвърля сянка, която прилича на него. Ако приемете пръта като добро, Сянката му ще бъде неговото зло, отражение на доброто. Ако лятно време, силно изпотен, седнеш под сянката на някое дърво, непременно ще си простудиш. Сянката е злото в света. Който седи в сянката на злото, всякога боледува. За да не боледуваш, прави добро. Който не прави добро, прави зло. Значи злото не съществува вън от доброто. Вън от човешкия ум няма крива мисъл. Ако мислиш правилно, криви мисли не съществуват. Ако мисълта не се проявява правилно, непременно ще се изкриви. Който не прави добро, прави зло. Който не мисли правилно, мисли криво. От това гледище злото и кривата мисъл не съществуват. С един пример ще ви обясня какво е добро и какво е зло. Дават ти вкусно, добре сготвено ядене. То представлява доброто. Обаче ти ядеш повече, отколкото трябва. Стомаха ти се претоварва, ти се огъваш от болки. Не знаеш какво да правиш. Това е злото. Взимаш очистително и се облегчаваш. Може ли храната да се нарече зло? Злото е в прияждането. Ако беше ял по-малко, нямаше да страдаш. Яш по-малко, даже оставай малко гладен. Ако откраднеш една труба с злато от богатия, ти си направил зло. Парите са добро нещо, но с открадването ти си нарушил равновесието на силите в богатия и природата те държи отговорен. Ще върнеш парите на богатия, за да възстановиш равновесието на неговите сили. Крадецът бърка в касата на богатия с една ръка, затова постъпката му се разглежда като престъпление. Добрият и разумен човек, бърка с двете си ръце. Взима само две златни монети и затваря касата. Като му потряват, пак си взема две монети. Тази мисъл не ви е ясна, защото вие имате установени теории за отношенията в живота. Според мен, права постъпка е тази, която вие можете да приложите и към себе си, и към обкръжаващите – ако към себе си постъпвате по един начин, а към обкръжаващите по друг, постъпката ви не е правилна. Ти бъркаш в чуждата каса, но и в твоята бъркат. Ако само ти бъркаш в чуждите каси, това е престъпление. Човек трябва да има постоянство в мисълта и в чувствата си. Ако в мисълта си е постоянен, а в чувствата непостоянен, той дава много обещания, без да ги изпълнява. Който обещава, а не изпълнява, може да има отличен ум, но в чувствата си е непостоянен. Където чувствата са постоянни, там има неустойчивост. За да се стабилизираш, трябва да възпитаваш чувствата си, т.е. да ги хармонизираш. Възможно ли е това? За онзи, който знае законите, всичко е възможно. Възможността и невъзможността зависят от знанието. Можеш да направиш само онова, което знаеш. Което не знаеш, не можеш да го направиш. Казваш. А зная това. Щом го знаеш, направи го. Не мога да го направя. Значи не го знаеш. Познавам този човек. Дай му тогава хиляда лева на заем. Не мога да му дам. Значи не го познаваш. Ти познаваш даден човек само тогава, когато можеш да се справиш с него при всички условия. Щом не можеш да се справиш с него, ти нито го познаваш, нито той те познава. Познават ли Слънцето? Има два вида познаване. Можеш да познаваш и разбираш някого, без той да те познава и разбира. Можеш да познаваш и разбираш някого, и той да те познава и разбира. Когато работят заедно, хората трябва да се познават, защото ако не се познават, нищо не могат да направят. Бог ви познава, но вие не го познавате. Слънцето ви познава, но вие не го познавате. Аз говоря за разумното Слънце, което стои зад обикновеното, физическото Слънце. Да познаваш Слънцето, значи неговата светлина да произведе в теб мисъл. Ако се питаш защо грее слънцето и си недоволен от неговата силна светлина, ти не го познаваш. Ако изпитваш приятност от светлината и топлината на слънцето, ти го познаваш. Трябва ли да ти се обяснява това, което разбираш? Носе ти хляб, ти знаеш какво представлява той. Знаеш каква сила съдържа. Трябва ли да ти обяснявам по каква линия съм го донесъл? По права или по крива? В случая хлябът е важен, а не по каква линия съм дошъл. Човек никога не може да се движи само по права или само по крива линия. Ако в един момент се движи по права, следващия вече се движи по крива линия. Това е неизбежен закон. Две прави линии, продължение една на друга, представляват възможност за изкривяване. Например, правата АБ, продължена неограничено, идва до точка С, откъдето започва да се изкривява. С други думи казано, като мислиш, т.е. като работиш с ума си, Идваш до положение, където чувствата взимат участие. Значи започваш с права линия, сума. После линията се изкривява. Идват чувствата. Пътят върви хармонично. Права линия. После крива. Пак права, пак крива. Ако правите линии са повече, а кривите по-малко, не е добре. Но и обратно, ако кривите са повече, а правите по-малко, пак не е добре. Или ако на мисълта давате повече време, отколкото на чувствата, пак не е добре. И в единия и в другия случай, вие нарушавате равновесието в природата. Къде се проявяват щупените линии? Те служат като съединителна връзка между правите и кривите линии за да ги хармонизират. Правата линия не може веднага да се превърне в крива. Докато стане това, на помощ идва щупената линия. Тя е мястото, където правата линия се скачва с кривата. Там именно се явява енергията, там се явява светлината. Мнозина гледат на кривите линии като на грешки – Благодарете на грешките си. Те са ви научили на много работи. Всяка грешка е свят или малко изворче, откъдето се придобива нещо. И гениалният, и светията грешат, но разумно използват всяка грешка. Светията поставя свещ на грешката си и с нея свети на хората. Геният поставя паметник на грешките си за да ги виждат хората отдалече и да не ги повтарят. Не е добре да се повтарят грешките. Ако като счетоводител направиш грешка с изчисленията и вместо 10 000 лева напишеш 1000 лева, ще ощетиш себе си. Ако грешката е за сметка на един крайно беден човек, има смисъл да се прави. Бедният има да дава 10 000 лева, а ще плати 1000 лева. Чиновникът ще се ощити. Според мен, при погрешката, ти ощетяваш себе си, а правиш добро на другите. Ако грешиш спрямо себе си, сам се ощитяваш. Ако грешиш спрямо другите, тях ощитяваш. Всякога анализирайте грешките си, да знаете кого ощетявате. Ако ощетяваш себе си, не съжалявай. Дал си на някого 10 000 лева вместо 1000 лева, не съжалявай. Ако ощетяваш другите, веднага изправи грешката си. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината Искрит животът. 26-та лекция на младежкия околотен клас, 24 март 1933 г. София. Изгрев.